И здравейте на всички от YouTube. Днес ще правим къщата ни по-голяма. Здрасти. Да кажа аз нещо. Обаче ни трябва и дъбово дърво и камък. Да направим Упс. горе-долу като тая, дет ми я продаде. Това ти продадаха. Да. Да, тая ми я продадаха за 1100. Дама, как тази да направим? Да викаш. Дето ще сега правим. Дай да направим някакъв друг вид, В, ама да е върху нашата къща, да е на третия в, етаж. преди, в предишния епизод, когато правихме онази къща, ние вече направихме и я продадахме, защото ни предложиха повече пари за нея. Както и да е. Защото добавихме Да. диамантени блокчета. Да. Въпреки, че 4 или колко бяха. да, в този стър обаче се оказаха доста ефтини диамантите. Колко бяха? 50 стотинки, така да каже. Няма значение. 50 стотинки 5 дъма. Да баш до стъклото, за какво сега? Имаше някъде друга. Виках да го направим това до... И там до... Каш го ветеран. Бе, вече го направих. Вече го направих. И сега... Тук така... И... Така. То. Не чупи листата. Не. Чупи и това. Това? Дай сега сложи тук. Едно нагоре. Половинка. То. Който е... Доле да тежим къщата. Да. Як ни продаде къщата. То пък само спавам, продавам... То... Продавам дъма кирка. За 250, което иска да си тъпа. Ама аз трябваше да купя къщата без дъма кирката за колко пари. Лиги, там са двама. Аз не си направих дъма вече. Забравих се направя. Нямам две торчи. Ще да им дам едното. Ти взел диамантите. Взел ли си? Ей, то хемп лети като чили човек. Да го виж. Той си един едно. Не. Го виждам. Пуска го махам. Табелата го махам. Да. Като софиянците го махам. Не софиянците така бяха. Там ще те да живеят в селата понякога така да. Да. Да, до Македония. Гледа ли го оня филм Чужденецът? Не, обаче, брат, докато почне... Снима, виж. Там една, нали? Не, ама снима клип. Не ми се говори за някакви филми. Добре, сори, ама това. Остават ни 7 минутки, дай да си довършваме къщата и... 7 минути? Да, не ми се прави. 7 минути малко ли? Аз тогава отивам да купя дърво. Да го направим с такова дъбово. С нормално дърво. Според теб колко дърва ще ни трябва? Кой? Според теб колко дърва ще ни трябва? Дърво. 3 стака. Намери хлаво. Идвам. Също ще взема малко желязо за кофе. Ама има резиденция. Но все пак ще взема малко желязо за кофе да направим. Може да направим нещо като дърванче. Добре, вземе, аз намерих някаква къща. Сега къде беше желязото? Ето как трябва да бъде. Да, ето. Тук са 8 желязо. Ще има толкова. Ще съм написах тъпо. Вместо това. Значи сега ги бъркам тези колажи. Избере всеки. Айде.
Нашата къща къде е? Тук има брезово дърво. Ето да го обаче влез. Аз купих. Чоп. 3 стака. Вземи фиданки. Ако има. В после. А ние всъщност къде сме? До някакви други къщи. Всъщност тази къща тук не е зле. Това пък дет сега съм аз. Да, нали за това говоря? Горе-долу е яко. Тук има и Ма, сратни басен. генератор за камера. Доста странен генератор. Странен генератор. Generator. Срамен генератор. Аз се подпалих. Във водата, бързо. Водата е Да. точно за тебе. Да бе, влезна в водата. Чекай, не съм табак. Ама бе, къде се лепна в ливата? Ти си точно на ливата. Аре, към къщата. Сега ще изпревариш и първи до къщата. Добре. Сигурен ли си, защото аз съм там? И аз съм там. Но просто съм отвънка. Каза в къщата. Казах до къщата си. Де спори. Не беше в къщата. Бях на тераса. Добре. Бях Не на съм. терасата и скочих долу. И пак не Ясно. беше влезнал. Няма нищо. Но Много бързо ми свърши. Обаче тук за какво сложим енчант тебала? Можеше да е на горния етаж. Ще го щупим. Нахрани с торти. За мазнинки. Ще направя колко 3 кофи. Добре, ама бързо. Готово. Добре, ще го разделим на части тук. И пак ли? Да. Значи ако събереш ети колко си абоната, ще можеш ли да правиш по-дълги клипове? Не знам, обаче ако някой знае да коментира. Какво? Това, Да. Колко абонати Чай, аз трябва- разбрах. Това, Да бе. ако ще съберем повече абонати, Ето си дърво, дали застроена ще къща. ни даде право на повече време клипове. Ай, почна строим. Много Колко висока ще я правим? 6 купчета. Още 2 етажа. 6 купчета, значи 12 купчета. Не, 10. 5 купчета. Чай, точно тук колко са? Чакай малко. Тук са 3 купчета. Долу са... Карай. И долу са 3 купчета. Няма нищо. Горе да по-широко ли викаш? Да. Типата. Дай да направим поне 3 купчета симетрично. Ама аз вече го направих с 10 купчета. Ако се прави 10 ли? Ако искаш, дай да го направим това. 6, 7, 8, 9, 10. И от другата страна и там. Скочиш ли да го направиш, пък аз и тук ще правя така. Ехо. Сигурно не го бъгна. Сега ми взе кръв. Аз колко купчета направих? Виж, я ми преброя купчетата. Виж ли? 5. 6, 7, 8, 9, 10. Ома гъфа! Ще много ги толкова. Дай пък. Колко са? Струва ми се, че са 7. Аз ще ги оправим. Още едно. Готово. Там ще го направи толкова много купчета мисъл. Не, те са 2. О! Какво стана, бе? Не, нищо. Добре. Тук съм го направил без да искам да... Паднах и това се оказа по-ниско. Направо Не се въгър. оказал по-ниско без да исках, аз го направих с едно купче по-нагоре. Добре, тогава стъпа до тебе, че иначе. Пращай. Оп. Да.